всі на правах був. Да, заходиш така. Це вже всі на правах, хочу стінку провалити, бо може вона тут. Местни очевидци станаха свидетели на факта как две от ракетите неуспешно са се изстреляли, за да порезат руските ракети и променяйки траекторията си са паднали в самия град. Най-малко две такива ракети, тъй като за това имаме видеопотвърждение. Видеопотвърждение, на което се вижда как се променя траекторията на изстрелената противовъздушна зенитна ракета и как пада в рамките на самия град. Та една от тези ракети, за съжаление, удари православния събор Свето Преображение Господне, изключително културна забележителност, голяма културна забележителност на Одеса. Въпреки че веднага след това попадение Русия беше обвинена за тези атаки, характера на щитите и следите по стените ясно показват, че те са следствие от зенитна ракета, от противовъздушна ракета. Самите украински източници публикуваха снимки със следи на тези поразяващи елементи в мрежата, а след това започнаха срамежливо да ги трият. Има и друга информация, че всъщност не са само две, а са много повече ракетите, които са били некачествено използвано от страна на украинците, но сами разбирате, че няма как да разберем това, след като има жестока цензура, която ограничава достъпа до информация в рамките на Украина. Факт е обаче такъв. Това е изключително безпрецедентен случай от самото начало на специалната военна операция в Украина. Значи най-малко говорим за в момента за 5 такива ракети на противовъздушната отбрана, които са паднали в центъра на Одеса. Никога преди това толкова много украински зенитни ракети не са се отклонявали, не са се проваляли след изстрелването. И обяснението е съвсем просто. Одеса е защитена по остатъчния принцип. Какво означава това? Това означава, че противовъздушната отбрана на Одеса е на изключително ниско равнище. До сега Одеса беше пазена от така наречената зърнена сделка. Руснаците избягваха да атакуват, защото бяха поели ангажименти, но след като зърнената сделка се провали, вече нищо не пази Одеса. Освен тези противовъздушни системи, които са били останали от времената на Съветския съюз и тези, които са дадени от щатите. Проблема е такъв обаче, че този остатъчен принцип на практика вкара в тези системи изключително некачествени боеприпаси, особено пък когато говорим за съветските боеприпаси, които са останали. Предполага се, че дори зенитните ракети за комплексите С-300 в града са били доставени в неприоритетен порядък и са включвали боеприпаси наистина с сериозен изтекал срок на годност. Като цяло недостига на ракети за съветските системи за противовъздушна отбрана става все по-наболял проблем за въоръжени цели на Украина. Доставките на западните комплекси пък просто не отговарят на нуждите на Киев и няма достатъчно боеприпаси за тях. И САЩ и НАТО имат ограничени възможности за удовлетворяване на нуждите от ракети дори и за системите Patriot, които бяха по една или друга причина дадени в Украина. Все по-често въоръжените сили на Украина трябва да използват нестандартни ракети, като по този начин рискуват естествено да поразят собствените си граждани и собствените си градове, на което ставаме свидетели. Всъщност всичките тези удари, които се случват в рамките на градовете, не идват
от руските ракети, а са следствие на неудачно паднали ракети от системите за противовъздушна отбрана на Украина. Специално пък за днешния случай дори се появиха и версии, че атаката срещу Светопреображенския събор в Одеса е била и преднамерена на фона на тази вакханалия спрямо православната църква в Украина. Знаете много добре, че напоследък тя е и забранявана от страна на киевския режим. Фактът е такъв, че вече просто и няма откъде да се вземат ракети и за съветските системи, които биха могли да защитят Украина. Одеса в случая. Така че съвсем в близко време, съвсем в обозримо бъдеще, самите украинци няма с какво да има да стрелят по руските ракети. Междувременно украинската противовъздушна отбрана успя да порази Одеса, за съжаление, много по-жестоко, отколкото самите въоръжени сили на Руската федерация, чието удари, пак повтарям, са изключително избирателни и са насочени преди всичко срещу военни обекти и инфраструктура, за което имаме потвърждението и на западноевропейски специалисти и военни експерти. Боже мой, все, собора нема. Ребята! Талибан, а чим же, а є вода, де у нас екрани якісь, що, чим тушить? Крана стяна, де шланги? Що на шланги? Боже мой, ребята, больше нет Преображенского собора. Ребята, больше нет Преображенского собора города Одессы. Все. Вчера послужили службу. Боже мой, кто бы мог представить? Что ж делать? Господи помилуй, одесситы, приходите спасать, тушить собор. У нас больше с вами нет Преображенского собора. Увы, мы послужили, помолились немножко. Я вас всех предупреждал и говорил, если. Но собора, вот там алтаря нету, у нас больше. И все больше полностью все разрушено. Абсолютно бесстрашно. Люди даже не хотят бояться то, что может упасть. Люди хотят навести порядок. И чтобы уже к вечеру зашла Святого Николая. Давайте нашего Любчика сюда под стеночку поставим. Люди так работают организованно, так быстро. Дай Боже им всем здоровья. Посмотрите. Выходной день. По всему городу произошли разрушения культурных центров, собора. И люди не сдаются. Люди работают со скоростью света. И дай Боже, мы сегодня уже наведем порядок в нашем соборе. Нашем мучике. Неуспешен залп, зенитен, срещу руски ракети, който залп на практика, променяйки траекторията на ракетите, които са участвали в този залп, попадна върху една от светините, православните светини на православния свят, Свето-Преображенския събор на Одеса.